Здравейте, приятели, ще се спекте, но аз се казвам Габи. Ти, брат? Аз се казвам Галин, на 11 години си. Ти, брат, представи се? Виктори съм на 12 години. Окей, да, вечер. Можете ли да се обвинете за този канал, защото намерих ми почти най-редките камъни. Галин намери почти... Той е колко струваше? 150 лева само за този размер. Не, то ще струваше 70. Да. Да чупиш машата. Пич. Вижте, то с Виктор. Аз имам някакви скапани бакуци. То се е рядък на сърце. И то си най-хубав. Да. И то си е рядък. Да, рядък. Черен. Да, и аз имам. Тук има Черен парче. много рядък. Да. Вижте, пичове, какъв си намери. Окей, нека да продължаваме. Галине, я да видим колко ще струват нашите твоите и на Виктор камъните. Чакай. Около 20 бона. Тоест пък ти отише. То струваше 17 лева, видях го. И този някъде около 20. Пишете долу в коментарите, струва ли си толкова пари за тези камъни. Да. Може да лайкнете, да се subscribe и да се абонирате. На камбанката. Да. То струва 30. Те скинтака видяхме от Google, нали? Да. Пичове. Много камъни. Ако искате всичките, за 1000 лева ги даваме. Да. Бе, как е? Поне 100-200 лева, защото... Добре, 200 лева. 200 лева. Той си иска всичките камъни за 200 лева. Галин, а ти бе тези камънчета, не знам. Много малко са. За 50 лева. Да. То спът за 40 лева. Да. А моите вече не знам колко. Моите са, да и много е. 200 лева, поне 300. Не знам. 400 лева, много са. Пичове, ние сме пред Галин и Виктор. Ето го там живее Виктор, а Галин е там. Да. Сега, ако искат, ето вижте, взимах си специално пликче, чанта. И да. Аз си взимах чанта. Да. Ако искате... Ето го телефона, където гледа. Ако стигнем 50 лайка, ще ви покажем къде ще намерят тези редки камъни. Да. Ето, нека да започнем. Извади си телефонът. Да видят. Ето. Да видим. Зами кой да гледаме? Ето е, дет ти го дадох на теб. Чакай. Аз го дадох на Габи. Да. Габи го даде на Гали. Ето, пичове, вижте. Ето след, нали? Ето, брат. Ама тази да влезе в... Да, обаче тази да влезе в Фейсбука. Ето. Добре. Ето. Към страницата на Чешма. Да. И... Чакайте. Има ли някаква цена в нея? Няма. Да. Виж. О, да. Обаче е същия. Де ти го дадох е това, да. Обаче... Да. Чакайте се. Да видим друг път. Пичове, виждали сте ли такъв ценен камък, ако го виждате, де? Пичове, ето. Ето го. Същия камък. Да, обаче... Няма цена пак. Верно ли е? Има тук. Чакай. 874. Пичове, вижте. Вижте колко струва. 874 лева. Мале! Разбрахте ли? Стара богаташ точно. Пичове, я да видим моя камък е тоя. Няма проблем. Кой искаш? Ето го моят камък. Дай. Ето го, вижте го. Да. Същият. Кой е? Ножа, бе, те са... Да. Това май. Колко пием към страницата? Не знам. Чакай да видим. Его. Да, същия. Че един... Тук покажа колко е тук. Голямо. Сантиметра. Да. Но обаче... Ето го. Виж колко. 800 паунда.
Мале, пичове, му е 800 паунда. Само това. От Англия може. Да, може да отидем в града, да отидем в банката и да ги... Сега на този Да, на той, на Виктор. Виктор. Какъв? Кой? Пичове, не знам. Вие ако искате част, вече не знам коя част, за тютюнетката. Абе, снимай Абонете се. Чакай, мама. Той ще снимаме. на Виктор. Тук са моите, на Гален и на Виктор. Кой излезе, брат? Нещо излезе ли? Не, нямам. Друг, дай друг. Друг. Ето с черно. Да. Пичове, ето тук накъде. Той, ако го напускате с... Ето го, камъка на Виктор. Тук е май на цена. Пичове, няма цена никаква, като видите вижте. Този го продава. Какъв е той, бе? Бъстай. Ами, трябва да отидем в Англия. Америка. Натисни това, брат. Той ли? Ето. Инглиш. Тук. Чакай, може там, майче, може да подадем камъници. Пиц. Да. Ами, това беше. И да, това беше честно казано от нас. Може да се абонирате, да знам, че кратко е видеото им. Ай, чао.